Дните весели коледни празници, но празничното настроение все още не ни е напуснало. Затова и ние днес няма да ви занимаваме с тежките проблеми на земеделието, а ще ви отведем в красивото балканско селце Лесидрен, в което гостувахме дни преди Коледа. Близо до Тетевен, разположено в северните склонове на средна Стара планина, Лесидрен те грабва със своята неповторима красота. Много са доказателствата, че първите заселници по тези места са били траки, а по-късно и римляни. Навярно и за това лесидренци още спорят за името на селото. Според едни то е кръстено на латинския пълководец Лесидра, а според други отразява характера на землището, силно обрасло някога с лески и дрян. Пословични са трудолюбието и усета на лесидренци за ред и чистота. Като пъстроцветна огърлица са нанизани къщите покрай чистите спретнати улици, коя от коя по-хубави. А в тях живеят хора трудолюбиви и дружелюбни, готови винаги с радост да посрещнат гостите си, с готовност да разтворят сърцата си за тях. Лесидренци от миналото още са били заможни, благодарение на упорития им труд. Не са разполагали с много обработваема земя, около 15 000 декара обработваема земя, като разкъсана на парчета, но са били много упорити. В Лесидрен е имало около през 1939 година около 15 000 овце, 3-4 хиляди кози, 3-4 хиляди работни животни на името вол. За крави да не говорим, маса са били кравите, за да се стигне след масовизацията на кооператива на 2000 овце и на около 600-700 крави, за които се караше фураж от Силистра, от Толбухин, в порядъка на какалашки и торова постеля от течарниците от Враца, а земята продължаваше да пустее. Нямаше сено, не се косеше. Ако се откосеше, не се прибираше на време. Разчиташе се на бригади. И накрая обработваемата земя в Лесидрен стигна някъде в порядъка на 2500 декара. Като 1000 от тях се скриваха заради високите добиви. Отчитаха се високи добиви за сметка на голямото количество земя. Малко са хората като вас, които са си получили вече земята и то с някакъв документ, но радва ли ви това? Отплаща ли ви се тя? Еми, радва ни. Ние преди да си получим земята се ориентирахме и направихме си овощна градина, понеже нашия край е овощарски край. Ние сме Балкан. И сега пък още повече ни радва, че си получихме земята, разширихме си градината и си направихме и зеленчукова градина, в която отглеждаме зеле. И отглеждаме зеле и праскови. Тая година беше плодоносна година. Малко суша, но на нас не ни попречи сушата, защото с големи усилия минава канала, който от Лесидрен се влива в язовир Сопот, минава през нашия двор. И от него напояваме зелето в прасковата градина. И не срещнахме така големи трудности. Давахте ли си добре продукция? Придавахме си продукцията, много беше търсена, защото сме от Балкански край, няма химия, нали? И много търсена, непрекъснато ни търсеха за праскови, за зеле. Даже напитаха и за зеленчуци други, нали, произвеждаме ли, но нямахме усилия, нали, и сили, за да може да произвеждаме и други зеленчуци. А човек може ли добре да преживява заедно с селско стопанство? Абсолютно. Абсолютно може да преживява добре. Но селското стопанство иска много работа, много грижи, много труд, за да може да изкара човек нещо.
И все пак, ако Господ даде, там е истината. Защото селското стопанство е под открито небе. Добре, децата как гледат на тая ваша работа, например? Тя е толкова много. Децата и както всички млади хора не им се слажда земеделието. Абсолютно. Абсолютно. Те са възпитани в друг дух. Струва ми се, нали, системата, която е била до сега, си казва думата, те казват от земеделие не се печели. А вие май не сте на това мнение. И как ще сме на това мнение? Как да не се печели от земеделие? Това, което на софрата се слага 3 пъти днес, кой да го изкара? Ще дойде време, днес в България наистина от земеделие не се печели. Защото селският труженик предава 1 килограм млеко за половин дъвка, а на пазара 1 килограм млеко е 10-12 лева. И как като селският труженик го предава за 3 лева, за 3 лева и 50 стотинки при 7, при 6,5, 7 маслени градуса. И въпреки всичко вие се занимавате... И въпреки всичко ние се занимаваме с земеделие. И може, за нас то е доходоносно и ще продължаваме да се занимаваме с земеделие. Какво бихте казали така на бъдещите земеделци, захванали се с тази работа? Много от тях вече са отчаяни, като че ли. Как? Защо ще се отчаят? Само труд, постоянство и само напред. Няма защо да се отчаиват. Няма защо да се отчаиват. Човек трябва да гледа в бъдещето и да работи. Няма какво да се отчаиват. За какво да се отчаиват? Който не е започнал, той не е постигнал, независимо какво е в живота. Посетихме и такачения цех в Леси Дрен, известен с красивите си изделия не само по тези места, но и в цялата страна. Създаден през 1965 година, той и днес е част от многоотрасловото предприятие в селото. В него произвеждат така търсените навсякъде родопски одеяла, губери, пъстри, жакардови килими и пътеки. Цехът е с напълно затворен цикъл на производство. Като се започне от първичната обработка на вълната, да се стигне до готовата продукция. Тук изцяло се работи по поръчка на клиента и според думите на такачките, работата край няма. Попитахме директора как са успели да запазят производството си от фалит, при положение, че толкова промишлени цехове в страната завинаги затвориха вратите си. Най-важната причина според него е в многоотрасловото производство. То дава възможност за по-голяма гъвкавост в определени ситуации и щом в едно от производствата настъпи спад, веднага се търси спасение в другите. С такачения цех подобни проблеми никога не е имало. Продукцията му се търси не само у нас, но и в чужбина. В момента предприятието е в преговори с известна гръцка фирма за износ на родопски одеяла и китеници. Ние дори кредит не ползваме. Похвали ни си директора. Разбрахме, че в Леси Дрен има и много майсторки-такачки. Почти няма дом без такачен стан. Затова посетихме и леля Денка, която с охота ни разказа нещо повече за своя майсторлък. Ето, Денке, от кога си започнала да се учиш на този занятие и въобще кой те учи? От майка ми и от баба ми най-напред. Те си тъчаха равеници. Не тъй модерни китеници, но най-напред от тя съм се научила, понеже те като влезат да тъчат, аз съм ушна мънинка и ми приятно и вързвам. И като пораснах голяма,
по-голямшка, почнах да си тъча късове за престилки. Чииса съм си го правила си аз. Късовете се изпровървяха хората да гледат какви касета. Видях една друга жена в Малхолата, че слага много хубави касета. И аз и да и гледаме като ги слага и се върна и си го направя у нас. Накара мамата ми снове, основицата, и почна и го изтъча. На така 30 престилки за сватбата. Всичко на ръка. То тогава няма откъде да купиш. Такива совани престилки с касета. И после ожених се, почина, нали, влязохме в текесието. Първата година, 44-та година се оженихме, 45-та ми се роди сина и влязохме вече в текесието, почнахме да ходим в текесието, оставихме тая работа, нали, таковахме да се изкарваш при храната. Ходих в текесието, много малко плащаха тогава, по 50 стотинки на ден. 7 години работих, но като се върна от работа и съм взела чуждата тъча. Почнаха на мода тези китеници. Възвърна са модата, старата мода. И аз почнах да тъча и като си додах от това и сложа по няколко реда, утре вечер пак изтъча по един китеник. Аз викам, че аз за месеца си изкарам китеник и ода и на текесето, от текесето нищо, ами я да остава текесето. И почнах да си тъча. Но денонощно аз съм такава, доди изучиме сина и после, когато изучи той, изучиме го вече за доктор, докато му доди назначение, взима си държавните изпити, докато му доди, изтъкаме един китеник. Помагата изтъкаме един китеник и тогава отиде на работа. Той тъче като мен. Сова си, може да си сова, може да си изрежда и си гледа, и си свиря, и си пее, и си тъче. И като гледахме на Леля Денка хубавите китеници, през това време бай Стефан ни беше подготвил тук една чудесна трапеза и ни предложи този хубав мед. Бай Стефан, и ти от кога се занимаваш с пчеларство? С пчеларство се занимавам от 15 годишна възраст, но съм много привързан към земята и понеже земята ни отнеха, аз се принудих да се занимавам с пчеларството. Значи по принуда си По принуда съм станал пчелар. Понеже българина трябва се нагажда в живота и земята я взеха и аз трябва да се изкарвам храна за семейството и почнах да отглеждам пчели. Пчелите, този занят е много труден. В смисъл, защото трябва да го разбираш. Той е като една часовникарско ателие, което ако не знаеш къде да направиш часовника, той ще спре. Също и пчеларството. В района тук, в нашото село, се опитаха много пчелари, но пропаднаха. Има си някакъв пчелун особен, ето не всеки го може. Точно така, това е просто като дарба. Имаш най-много земя от всички тук в селото. Колко е всъщност това много? Това нещо е порождение. Случайно съм роден в семейство, което баща ми имаше най-много земя в селото. И сега, като изнесоха дяловите капитали, действително аз останах с наследник и моята земя е най-много 205 декара. Добре, ти каза, че най-много обичаш земята. Сега някакви бъдещи планове по отношение на тази земя имаш ли? Имам бъдещи планове, макар че навлязохме в години. Земята, нашето правителство се бавя създаването, но ние тук селото е балканско и полубалканско и почти всички реални граници седат и цялото население на селото се е само настанило. А ти специално какво ще правиш с това? Аз специално, понеже там бяха на текесето кошари, мисля да развия овцеферма. Понеже земята е подходяща само за сено и за паш. Последствие може да се образуват и сливови насъждения, защото виреят и сливовите насъждения. И от тях ще изкарват пари. Да си върнеш старите бахчи, за които ни говореше едно време на баща си. Да, точно така. Имаше той 40 декара бахчи, които
на времето от сливите и изваряване на ракия се печелиха много пари. Моя баща бе много привързан към земята. И в селото той имаше най-много декари земя. Но като дойде 9 септември, земята се национализира и понеже той бе така привързан към нея, получи удар и за 4-5 години почина. И каква полза имаш от пчелите през тези години, докато се занимаваш с тях? През тези години, когато се занимавах с пчели, понеже взеха имота и няма доходи в друго място, аз се насочих, както ви казах, с пчеларството. Техната полза, тяхната е пряко и косвена. Косвена и пряко да е. От тях се добива мед, пчелно млечице, пчелна отрова, пчелен клей. Но тези, които не знаят и по простолюдието просто, те са за земеделието толкова полезни, защото става кръстосано опрашване на растенията, които самите растения получават 30-40% по-голям добив. И в другите държави, които са замознали държави, на пчеларите им плащат да изкарат пчелните си семейства в блоковете, в насъжденията, слънчоглед, рапите и там подобни, а нашите тук през комунизъма пръскаха с отровите, унищожаваха пчелите и като дойдат да пръскат, казват: еди кога си, за 3 дена мащай си пчелите преди каквото искаш, ни не интересува за тях. Това е. Те бяха агрономи, но нямаха агрономическа наука. Учуди ни фактът, че днес селото живеят и творят близо 6 художника. Недоумявахме какво ги е накарало отново да се върнат по тези места. Това наше любопитство ни отведе в къщата на Мирчо Мирчев. Посещението ни при него бе истинско удоволствие. Благородното излъчване и богатата душевност на този творец, живеещ почти като отшелник в края на селото, някак ни накара и ние да се почувстваме по-добри. А щом го помолихме за кратко интервю, той ни каза: аз не съм оратор, а художник. Това, което трябва да кажа, го изразявам чрез картините си. Те са моят език. Не се ли чувствате малко самотен тук в тази колиба? Ами с всичко се свиква. И с самотата, и с нея се свиква. Аз съм свикнал. Свиква се. Тук ли сте роден? Тук съм роден, да. Живял съм като дете тук, после отих да уча, след това пак се върнах, като птиците. Дето се родили, там се връщат. И аз така направих. И тук се чувствам добре. Човек се чувства най-добре там, където е роден. Чуждото място се чужда. Има ли го лесидренската природа във вашите картини? Ами, аз нали ви казах, от природата, от натурата, аз взимам само повод, а не оставям при нея. Аз не рисувам природата буквално. Защото ако рисувам буквално, се едно, че нищо не правя. Един фотоапарат цветен ще го направи много по-добре от мен. Аз претворявам натурата. Така че, дори и да има нещо от нашата натура, то е съвсем само като повод, а не е самата натура. А какво сте вложили в тази картина? Малко е мрачна. Коя? Тази дървото. Дървото. Ами, нали, аз ти казах и одеве. Това е едно дърво, вековно, което и Гръм го е бил, и Бурия го е била, и това все пак е оцеляло. Оцеляло. Пак живее, макар и мъртво, то пак живее. Така е с хората. И Гръм ги бие, и неприятности, и сума, тегла, тегли, и пак жив. Така е. А за изкуството? Всички казват, че изкуството сега загива. Не, то не загива, то е само в застой. Изкуството не може да загине. То е в застой, дано се оправи, ако не сега, след години.
Изкуството е било нужно винаги на човека. Още на първобитния човек изкуството е трябвало, когато той е бил гладен. А изкуството трябва предимно на хора, които се или се занимават, или консумират изкуство. При мен са идвали хора, които не са художници, обаче обичат изкуството. Те не го творят, те го консумират. То им е нужно. И затова идват при мен, гледат, интересуват се. Аз се радвам на всеки човек, който дойде. А кое е онова, което би ви зарадвало най-много, така би ви изгряло душата? Добрият човек, усмивката от човека, добротата от човека, човещината от човека. Ето това. И аз се мъча, колкото мога, да я давам на хората. Не зная дали съм успял, но се мъча да я давам. А Коледа за вас, какво значи Коледа? Коледа за мен е голям празник. Хората тогава дано станат по-добри, по-човечни. Беше време, когато на Коледа не се обръщаше внимание. Те беше тогава. Сега ме радва това, че хората се обърнаха към тия празници. Празниците са крепили българщината през вековете. Дано и за напред. Стоплят душите на хората празниците. Така че и аз съм сам човек, обаче се радвам и аз на Коледа. Нямам прасе да коля, но се радвам и аз на Коледа. Радвам се. Аз се спомням като дете, дойде един млад свещеник за пръв път, защото стария свещеник не се занимаваше с нас, с литургията. Не е в началното училище. Той ни направи една коледна елхичка, позна там свещички, каза ни топли думи и мънички подаръци. Къде бяхме виждали ние подаръци? Това няма да го забравя никога. Това ме стопли тогава, стопли моята детска душа тогава. Това и сега така става. Ай, Коледо, мой Коледо, че ти да добри гости, ай, Коледо, мой Коледо, добри гости, коледари, ай, Коледо, мой Коледо, стани не, Господине, ай, Коледо, мой Коледо, че ти да добри гости, ай, Коледо, коледари. Добри гости, ай, Коледо, мой Коледо, добри гости, коледари, ай, Коледо, мой Коледо. Добре дошли, заповядайте. Честита ви Коледа! Честита Коледа! Айде, честита Коледа! Айде, бе, честита Коледа! Добър вечер, честита Коледа! Тук има всичко! Има! Има! Богата Коледа! Богата! Чи се Божа майка, ай, Коледо, мой Коледо, Замачи се Божа майка, ой, Коледо, мой Коледо, Одигина до Коледа, ай, Коледо, мой Коледо, Отигина до Коледа, ой, Коледо, мой Коледо, Кога било на Коледа, ай, Коледо, мой Коледо, кога
тя било на Коледа, ой Коледо, мой Коледо. Тя си роди Христа Бога, ой Коледо, мой Коледо. Тя си роди Христа Бога, ой Коледо, мой Коледо. Погрижи се Божа майка, ой Коледо, мой Коледо. Иди пиешем și ruilaște se spozlateni cofi vinu pieșem и să на Бога молеше да се дойдат добри гости коледари. Бог се изпомогна, да се дойдоха добри гости коледари. Колкото бе развесели, едва хата проглушили, но тя налеби ми от Бога пак весела, пак засмяна. Паси запрета злати с кучата си ми през бели ръце. Паси ми си прашна ляба, привид кръвай. Пак го удари кръст зукато, товато се ляло и ковало като по Иванов ден при попската воденица. Да, си глътни стига си ял. Ми се ялта си порасна, ми си глътни сега. Така, дай на мен да си глътна. Дойдохме тук във фермата на бай Петко Ангелов, за който ни казаха, че има най-много животни от селото. Защо уж района ви е такъв животновъден, а пък малко хора май се занимават с животновъдство? Малко се остана хората, затова. Които хора се остана, имат желание, но още не са си приемнали имота, още не са се установили както трябва. Подготвят се всеки, много хора се подготвят, които аз вземат, ама аз вземат да ме не изпреварят. Избързам да ме преварят, гледат повече добитък да имам от тях. И правя сметка, вече стигат мен да стигат 5 пъти повече от това да стига. А разбрах, че вече сте си взели земята. Земята сме си взели. Имахте ли някакви затруднения? Има някакви затруднения, ето е позарасло да го чистиме, да го правим, за какви работи има затруднения. Друго няма затруднения. Колко ви е земята? Ами към 40 декара нашето. Само нашето. Има още, която земя имаме извън изличък земя, тези 40 декара. Сега около пуснат имаме пащица, които в горите пащица, кажа, че над горите, надяваме това, да вземем и тя, да се взема пащица, имам към 50 декара само пащица, които да ги очиста и да ги направят да могат да спасят добитъка. Да. Ето може да помага на момчето да отгледа добитъка. А помагат ли децата? Помагат ми. Долага съм от тя, долага съм от него, долага съм от сната, детето са долага всичките. Са долага вкъщи. От колко време се занимаваш с тези Ами втора животни? година. Как реши така? Ами решиме, защото видя, че в друго няма смятка. Аз се опитвам по-напред, няма, има спира, не дават. По една крава ще гледаш, по 5 крави, по 5 овце и ние се берем страшно ще взимат. Ама сега като гледам са повече. Сега повече, ама те ме не закачат доки. Каза, мога да гледаш 100 година, колко ти бъде толкова гледай. Аз затова съм решил да ме изпирва някой да гледам повече добитък. И ми е драго като ги гледам. Зарвал съм на тук вечер, замръкна в темницата, сила да ги закарам, само да ги станов. Тичам някой път нощите, че превършат, които стават кразни по това страна. Не до някой път откарне някой път, няма пари да се купува други. Искам сега и теб да те попитам, има ли някакво разпределение на работата тук между вас всичките? Да, има. Например, моето разпределение е с колата. Когато има нещо да се откарва фураж, да се докарва за животните, аз се занимавам с него. Нали? Трябва да отида да го самела, да го докарам пак, за да мога да ги нахрана. Някой път го подмена пък баща ми. Също, откак са справи, че стопанството, понеже работех към около 17 години в това стопанство, взимах си на кола товарна на търга, които доста пари дадох за нея, обаче не съжалявам за тая работа. От нея вече втората година с нея изкарах, продадохме част от кравите, закупих си трактор, който желая да обработваме сега и земята докато ми помага и баща ми, и жената и също. Марина, ти с какво се включваш цялата тая работа? Вижте какво, през лятото идвам да помагам, събираме сено, копаем, 10 декара мамули съдим. Ние фураж не купуваме от фуражните заводи, а си произвеждаме. Царевица съдим 10 декара. Отделно имаме и свине, които ги гледаме с тикви, цвекло. Храним ги, нали, със собствен фураж. Добре, а за в бъдеще ще увеличавате ли животните? Как вървят сега нещата? Ние сме доволни, мислим да увеличаваме за в бъдеще. Предпочитаме, нали, да ги гледаме за месо, отколкото за млеко. По-имаме много хора се оплакват, че са ниски цените. Ниски са цените на млекото. И заради това мислим на месо. Например, кравата роди едно теле, се отели, нали? Ние си купим още едно и си ги потвъргаме по 2 телета. И всъщност какво излиза, че и от селско стопанство може да се живее добре, така ли? Да, може да се живее. Ние мислим и за в бъдеще да гледаме животните, защото от тях имаме полза.
честно да ви кажа, от тях си купихме и камиони, и трактор, и вила си направихме. Мислим да продължаваме да ги гледаме, защото трябва да обзавеждаме. Имаме дъщеря, която трябва да учи. Пари фактически трябва. Имаме голямо желание, нали, да продължим да ги гледаме, само живот и здраве. Това е най-важното и се кърми да е жив и здрав, да ни помага. Без стара ръка не може. От началото на миналата година Ангел си има и своя фирма. Освен транспортните услуги, които извършва, той сериозно се е взел да разшири дейността си. Твърде амбициозни са плановете, които си е поставил. Още в началото на едната година е решил да завърши строежа на голямата постройка и двамата с жена си да се захванат с хотелиерство. Ангел смята да създаде всички удобства на клиентите си, каквото и да му струва това. А близостта на хотела до стопанството ще е важно условие, кухнята винаги да разполага с пресни продукти и вкусна храна. Много занаяти е раждала находчивостта на лесидренци, но и много от тях вече са изчезнали, защото отдавна са изживели времето си. Един от все още запазилите се тук е бъчварството. И докато преди време повече от 10 души са го практикували, днес те са само 2. Посетихме бай Колю, по-възрастния и по-опитния. И макар че годините му вече тежаха, той все още бялкаше нещо в работилничката. Дървото за каците са само тези специални дървета. Тъп. Дъба има 5 вида. Има благун, сладун, цер. Цера не е хубав. Граница, стежър е подобно такова. И от акацията може. И от черниките да се правят качества, бурета, от други материали, други дървета не може. Само от дъба, черниката и акацията. Но трудно се добива. Той сега почти гората на изтичане, особено дъба, се е загубил. Сеят борове, но от боровете акаци стават само за сливи, за грозда, а не за ракия. Това трудно вече материал се добива за бъчвите. Той се почти загубил и за да го добиеш, трябва една година, първата година да го приготвиш, една година да съхне най-малко, че втората, третата година да е годен за обработка на правене на каци на горета. Моят занаят съм починал да го упражнявам от 27 година при деда си. Той не криеше от мен нищо и аз затова лесно го обсвоих. И след 1-2 години станах даже майстор, макар бе млад, нали, тогава към 17-18 годишен. След това отидох войник, служих, върна се и пак съм го упражнявал като и до днеска, но той е такъв занаят почти сезонен малко. В миналото имаше, когато през моето време към 12-13 души бачвари, а сега е оставила един и аз съм втория, който вече ми се опряло и не мога вики да работя. Ами отнемай къде дойде някой, вържи ми обръч или каченце да стегна, ама много ми е трудно. На времето едно каче можеш да направя за 3 дена, а сега е това работа цяла седмица, не е и 2, по малко, че не мога, 2 сбирам душа, като речено. И занаята е мало в миналото, много тук са били колари, железари, подковачи такива, строители, дърводелци, но сега тези занаята почти май са отпаднали. Нито колари има, нито железари, няма нищо. Кой празник най-обичаш? Коледа обичаш ли? Ами, обичаме всички празници. Те са народни, стари празници. И Коледата обичаме, че ще заколим прасето да има пържоли. И Великден обичаме, че пролетно време яйца червени. И лято си Петровите празници, че на Петровден ще идем в Балкана на времето, дето пасат овцета там да на бачи му казваме, правят бял маш, печено там пак. Едеме, пиеме, черпим се, веселим се и така нататък. Всички народни празници са хубави. Мил и сладкодумен човек се оказа бай Колю. Още много интересни неща ни разказа той за своя занаят.
Научихме, че преди време Леси Дрен се е славил с чудесните си лузя. Време е, когато и бачварството е било в своя разцвет. Но не щеш ли идва оная коварна болест, филоксерата, и унищожава всичко. Уплашили се хората и се отказали от лузята. А от тогава и занаятът започнал да запада. Леси Дрен е едно красиво село, затънтено в Тетевенския вулкан, от което никакви пътища не водят на никъде. Но явно за лесидренци всички пътища водят обратно, защото много от тях, обикаляйки страната, пътувайки, живеейки някъде другаде, след време отново се връщат да изкарат старините си тук, като например видният наш художник Петър Дочев, живеейки цял живот в София, той се върна, реставрира своята бащина къщичка и отново заживя тук. Какво ги връща отново тук, не знам, не е само красотата. Явно има нещо магично в този край. Явно си казва думата и голямото самочувствие на лесидренци. Техните представи за древния им римски произход. Дали е вярно, дали не. Писмени доказателства за това няма. Вярно е, има находки от римско време, но много по-богати са находките от ранно тракийска керамика и те представляват интерес за археолозите. И тук има мястото в това килийно училище след време, дай Боже, то наистина да стане музей на Леси Дрен, на неговото минало, на неговата богата етнография. И има известен оптимизъм. Сега всичко това ще се преодолее, хората ще се завърнат, има млади, интелигентни хора, които неизбежно ще се постараят тяхното минало, тяхното самочувствие да намери своя израз и ще има и своето приложение, тъй като в географския речник на България Леси Дрен е упоменат като курортно селище. И наистина нека музея да стане някога, да има хората не само къде да се радват на природата, но и да повидят нещо, да разберат къде са попаднали и защо все още е живо това малко откъснато от света селце. Отрано започва предколедното настроение в Леси Дрен. По традиция, 2-3 седмици преди празника, хората започват да колят прасетата. Канят се роднини и близки, правят се вкусни гозби и всички сядат на трапезата. По-голямо прасе. Айде, тук, видя по-голямо прасе. Ай, Боже. Ако сме живи, да знаеш, Чор, Боже, айде. Боже, чаше. Айде, добре. Айде, година по-голямо е от това. Сега ще ви покажа рецепта леседренска за Коледа. Първото нещо, което правим, това е покрекло, така нареченото. Как става то? Най-напред нарязваме месото на парченца, слагаме го в тенджерата, наливаме чашка вода и го слагаме на печката да се задушава. След като изчезне водата, нали, и се запържи месото, слагаме лук, нарязан на ситно, така в месото. Така се изпържва лука. След като се изпържи лука,
слагаме от старовремска трошия кисели чушки. Тези чушки. И като се изпържи хубаво, слагаме доматен сок. Едно шише на тая тенджера и като изври всичко, нали, и месото стане така да се къса, слагаме червен пипер, слагаме чубра, пак за подправка, и така го захлупваме да се задуши още 5 минути и така е готово за сервиране. Ще ви покажем и втора манджа. Прави се от по-крехко месо. Реже се на купчета, слага се в тава, слага се чаша вода и сол и се запича във фурна. След като се изпече и стане крехко, изваждаме го от фурната и слагаме подправки. Лук, нарязан по-наедро, който се стрива и се слага в месото. Слага се червен пипер и се слагат и други подправки. Чубра и малко черен пипер. След това се слага в една тенджера тенджерата се захлупва и се разклаща. И това е готова манджа. Заповядайте на масата да сервираме и да ви е приятен обяд. И ги давай там, а па дядото да държи ръки. Аз се наливам сега. Еми, нека те да се... Еми, това е. Ами, добре дошли на Коледа, живи и здрави да сме до година, да правим още една Коледа и с дълги години на живи и здрави да правим Коледа, да помагаме на дежурлигата, да можем и това е. От мен е толкова, живи и здрави да сме. Айде на здраве. Бабата Господа ще това да каже. Да мяса повече протеник и пита. И да сме живи още дълги години. Трудолюбив човек е селянинът. Цяла година крак не подгъва от работа. Но дойдат ли зимните празници, умее да се весели. Истински от сърце. Дървата,